Лимитът на новия държавен дълг да бъде увеличен до 10 милиарда лева. Това решиха на второ четене депутатите от бюджетната комисия относно актуализацията на държавния бюджет. Предлага се още увеличаване на разходите по бюджета на държавното обществено осигуряване за фонд безработица в размер на 1 милиард лева, както и 430 милиона лева за компенсиране на очакваното неизпълнение на приходите. Между първо и второ четене постъпиха предложения на ГЕРБ и на БСП. Социалистите поискаха помощите да отиват директно при заетите и самонаетите, както и хората, които от 13 март излизат в неплатен отпуск, да получават по една минимална работна заплата. Нито едно от предложенията на БСП не беше прието. Тези две мерки засягат. Ние направихме конкретни разчети. 420 000 работещи и самонети, като размера на компенсацията е 914 милиона лева за сметка на парите за модернизация на армията. Господин Гечев, защо не предвиждате никакъв спад в приходите в държавния бюджет? Вие считате, че така както са планирани приходите в сегашния бюджет за 2020 година, те ще се изпълнят. Така поне от вашето предложение излиза. Комисията прие предложенията на управляващите с известна редакция, след която отпадна предложението на ГЕРБ да се търсят допълнително средства от Международния валутен фонд. Тази тема днес не следва да се обсъжда и подобно нормативно решение ни е необходимо. В този смисъл, да, пазарите в момента са неспокойни, волатилни. Именно затова и поисках лимит за дълг не в размер 2,2 плюс 4,5, толкова колкото се отваря дупката в бюджета плюс капитализацията на банката за развитие, а 10 милиарда, т.е. 7,8 милиарда допълнителен лимит за дълг, за да можем да наблюдаваме пазарите отблизко и в максимално изгодна ситуация да интервенираме. Понеделник 6 април се очаква актуализацията на държавния бюджет да бъде приета и на второ четене в пленарната зала.